снимаш ли? Добър вечер. Добре дошли, сега ще посетим едно северо-западно българско село на граница ни с Сърбия. То е кътче покътнато от човешката индустрия и има така преобладаващо ромско население. Има много забележителна структура като река, планина и всичко. Останало животинският живот е много и едно хубаво място. Така че останете с нас, ще видите хубаво място. Това е къща от много стара къща. Плевен, т.е. не е къща. Къщата от другата страна, това е плевен. Тук са гледани животни. Тук са гледани животни. Говоря само на едно. Тук може да се види кошки са гледани отвънка. Сега малко обрасно. Това е къщата или така наречената кухня. Тук това е едната къща, тук е другата къща. Наскоро правим ремонт на керамидите с фанати маите. Скаране комин нов, да не пуска вода. Имаме две градини, от задна, предна. И сега ще видим Балкана. Ама, преди малко. Че нямаш толкова. Знам. Кой ти каза? Сега казала на Лора, ама ние сме забравили у малката стая. И я мисля да се обадиме на вечер, се търсих калошче. Добавиш ми още вечеркови дома, че ти си... А сетеше ли? Светеше. И знаме, че още не обадих, я пък тета си извала да й бе дала. Я вечеркови дома бема седла вътре и тази я е на пейка. Здравейте. Здрасти. И дочи Свети. Реко, леле, какво че правим сега? Он е думал, па си било, ама реко, че плачи камера, паре, нищо не ме думал. От той. А сега отидо ютрото при Ани, реко Ани и на Божановската говорила за Свети лампата. Какво да правим сега? Хайде и дока един техник от централата да е. Това беше класически жител на това село. Видяхте ме как стои до него. Това ги прави много ядосани. Много се ядосват.
вървим към гората. Това е много добра част от Балкана, тук за градини почвата е плодородна, мека, не камениста. Хората използват за градини. Ето тук може да се види лозе чак даже. Какво има? Това беше наша градината, тази долната и това. На което аз са... Да, долната. Те тук, да, ама беше тук. Това е наша градина, но вече тук не живее никой, не се стопаниса. По никакъв начин обрасло е. Та, това пустош е наш. Къви като нашо село, това пустош е наш. Това са шипки, много се срещат в Балкана. Някои хора обичат да ядат. Ядат се, като зреят, стават меки, е така стискат се и това се яде. Ето по-хубава шипка. Може да видите как го правя. Цак, излиза точно мекото на шипката, това е вкусното. Е много вкусно. Прави се шипков формат от шипки. Нека се качим по-нависоко. Тук вече стана по-стриктен, така за населението. Вече навлизаме в частта на гората, в която преобладават еголистните дървета. Тук много хора обичат да гледат пчели, кошери. Ето един, този е изоставен. Но има и поляни с такива кошери. Много повече. Нека продължим там. Бяхме тръгнали нагоре към върха на тази малка планинка. Не сега прекусяваме тук тази местност, за да стигнем до Елов дол, както се нарича. Малко ручейче в Долчинка. Това е пресъхнало В момента не е пресъхнало. Пресъхнало? Не е пресъхнало. Има си вода постоянно. Зимата става, пролетта става по-високо нивото, водното съдържание и се появи повече. Това тук долу е Елов дол. Местността наречена Елов дол. Там може да видите стадиона, а тук е селото. По-голямата част от селото. Разбира се, нагоре има още къщи, които не може да се видят тук. Но ние се съсредоточаваме на растителната част и на тази местност, тук долу. След малко ще слезна долу да ви покажем какво представлява Елов дол. Я да видим кафе долу. Дай да сними. Там виж, то потънало в мъгла и се не вижда колко красиво. В целия Балкан може да се видят такива скали, подаващи се от земята, обрасли с мъх, лише. Навсякъде е усеяно с тези скали. Ай, хубаво ме береме гъб. Кажи какво това? Това е пархутка. Като изсъхне, става на такъв прах. И така, предполагам, се размножават гъби. Гъба.
Виж, е пресъхнало тече. Това е един от многото ручейчета, рекички малки, които се вливат в река Лом, която води началото си от този балкан. Минава по цялата дължина на селото и минава през други села надолу. Имаше раци едно време тук. Много. Пълно беше с раци. А по-де то само ли няма и вода, само ли рам. Котка. Това куче ли ви води или вие говорите него? Караме го, мара, здрави. Сега не мога да сме семе. Горе. Ей, не документирай. Пасло е. Няма нити ли. Шегува се. Защото доселяки има двора нема. Още търсим да направят ли поболяте. Само ние сме запалили след. Те. Нашата къща. Чакай да направя една панорамна снимка с телефона. Намешен, кажи от си. Сборна група. Сборна група. Момчиле. Маре дойме, да ги срещаме там. Сещаш ли се за сборна? Ние баба за оцеляване и нещата са много. Дай да застанем тук да минат покрай нас. Свит се. И да ни така, да им не пречиме. Това първото не е ли пръч, бе, най-много смърди? Само да се не доска. Ще ги е много гадно. Какво? Що? Не бой се. Здравейте! Много са любопитни обаче. А това последното какво е? Козак. Да търси бардонки. Снимаш ли? Но. И гледай ти какви са тирите козина. Кажи какви са. Е, тази много интересна коза, дето ще стане последната, виеш ли? Погледни какви са ураснали някакви такива. А гледай тази последната овца къде се изтумля. Я гледам, макар любопитно. Я отидам дай крема нещо да видим. Дай му ти. О, сигурче. Я го гледай. Много е голема, това катърбе. Може да. Виж как голема глава има.
Бождар ела отвънка да го разделиме. Тук бърже като снимаш, нищо не се получава. Ти ще кажеш. Аз ще кажа, разбира. Те си видел тази камера какви клипчета прави. Не съм, ще видя. Гаси я, моля ти се, няма нужда сега такова, хайде. Че гледай какво стана. Потече. Ме съм мазала цела там. Чули, не ме сними толкова близък план. Айде, стига толкова. Нар. Важните. Тук за портата стигна 2 пъти сме го минали всичко. Я виж тук. Това са мои учебници между. Искам да видим какво има. Къде си и там отстрани на бюрото? Къде? На книжарницата. Отстрани вече. А това какво е? Някакви скрин. Да, видим какво има него. Математика в школи. Библиотека за жената. Математика. Мучи ли тия лекции могат да ти послужат? Това, сега ще ти кажа по какво е това лекция. Сега ще видим по какво е. Да, ето. Електрични напрежени вълни, усилватели и... Не знам си какво. Умово съпротивление. Напрежение и пречупване. Това е от основното училище. Астрофизика. Спектър на реалното тяло. Видим светлина. Боже, па това, ако е било... Гледай какви работи съм правила, моля ти се. Гледай, погледни. Смоли. Ми да, това в час. Я гледай. Тук малко съм писала, малко и математика, има динамика. Гледай, си намериш тетрадка от преди 30 години. Да, а това е тетрадка... Много добре запазена. Това по домашна работа. Гледай, тук съм писала, виж. Виж къде съм си писала домашните работи в цветно. Това е по литература на Емил Милков. Това вече не е мое. Ау, я гледай колко е пълно с грешки. Ау, колко е бил неграмотен окотим. Я гледай. Я им колко пише тук, нищо не пише. Пълно с правописни грешки. Математика и физика. Това е справочник за кандидатстване в учебните заведения по изкуството и културата за учебните... Това е моята учебна година. Те тук гледах, исках да кандидатствам в... Това е с 2 резки. Тук е с 1 резка. А на кухнята е с 2 резки. Ето това трябва да е. На портата е без резка. Дай, кой е това други? Не, кой е? Един път се преврати и после потегли навънка с... Една резка ли? Една резка, ама нещо. Вие не му отключите. Дет си беше с една резка. На майтап. Това дали се включава така? Ето това леглото. Тук трябва да му се сложат болтовете. Ама аз не знам къде си. Там Къде си? на леглото. Така, добре. Ако така сте го проверили, нека да го Гледай хлече тук. я да видя от тази стая какво. От тази стая на 2 легла. Супер. Тази стая има 2 легла, където не може да се спи. 2 човека. Дай тук само за купони само. Къде с патората?